Властимащите у нас, знаем, са изключително безпардонни в усилията си да омаловажат, да обезценят, да смалят протеста. И ако чрез подчинените си медии до някъде успяват да деформират, да замъглят образа му за родната публика, то европейската започва да получава все по-пълна картина на размаха съдържанието и упоритостта му. Да видим сега моменти от репортажа на BBC, една от най-авторитетните световни медийни компании, която миналия петък предаваше пряко от площад Независимост в София. Thousands of Bulgarians are taking to the streets of the capital tonight for the 100th day, demanding the resignation of the Prime Minister. His government and the country's Prosecutor General are accused of corruption and deliberately delaying investigations into alleged links between government officials and local oligarchs. Bulgaria is the poorest member of the European Union, with GDP per head just over $9,000. Well, this is the scene there live in the capital of Sofia. It's approaching 20 minutes past 8 o'clock in the evening, and as you can see, heavy rain there in the capital, with many demonstrators out on the streets. Let's cross live to the BBC's foreign news editor, Krasimira Hendry, who joins me now. And Krasimira, just tell us what the latest situation is, as you understand it to be in Bulgaria this hour. Yes, Babita. The protesters tonight are calling for early elections and immediate resignation of the cabinet, accusing them of corruption and supporting a mafia of oligarchs they claim are taking control of the country. Protesters are demanding real action to limit the lack of accountability of the Prime Minister, Boyko Borisov, and his style of leadership since he came to power. Mr. Borisov proposed reforms to the constitution in return of their demands, which have been described by the protesters and the opposition as a means of keeping his government in power until the next elections. Krasi, just talk us through what has triggered these protests. Oh, the protest began in a very unusual way back in July when one of the leaders of the opposition party, Yes Bulgaria, Hristo Ivanov, went to a very small beach on the Black Sea coast, which was supposed to be public, but was in fact part of his private estate of a leader of a party sympathetic towards the Prime Minister. Hristo Ivanov was thrown off the beach by the politician's bodyguards. The event was streamed on social media, leading to the protests. And of course, we know Bulgaria is an EU member state, but in terms of what we're seeing happening now, do we know what the position of Brussels is on this? Recently, the position of Brussels is very clear. The European Parliament adopted an unprecedented resolution declaring it believes there is corruption and there is deterioration of the rule of law in Bulgaria. The document expresses very deep concern about the lack of effective convictions in some court cases involving high-ranking officials, and it's pushing for stricter control on the way EU money is distributed and spent in Bulgaria. The EU Parliament expressed its solidarity with the people of Bulgaria in their legitimate, in their words, demands and aspirations for justice, transparency, accountability, and of course democracy. Това е сам по себе си забележителен факт. BBC предава наживо, пряко от площада. Да ви кажа, уважаеми зрители, че към нас в студиото се присъедини и господин Велислав Величков, председател на гражданската инициатива Правосъдие за всеки. Добре дошли в нашето студио. Господин Величков, поканих ви, за да ни разясните като юрист и бивш депутат, колко от изтъналите вече шансове за предсрочни избори останаха според конституционните срокове? Докъде се простира възможността да има предсрочни избори, защото аз мисля, че аз съм напълно съгласна с госпожа Инджова, че е важно да има предсрочни избори, за да не ги прави сегашната администрация, сегашните шефове на РДВР-та и изобщо ангажираните до този момент институции под управлението на ГЕРБ. Сега на първо място да кажа, че в публичното пространство се лансира една така неистина, че през март месец са редовните избори. Редовните избори не са през март месец. 26 март са произведени изборите за настоящото Народно събрание. Съответно, мандатът изтича
на 26 март 2021 година. От другия ден, от 27 март, е онзи конституционен срок до 2 месеца след прекратяване пълномощта на настоящото Народно събрание се произвеждат избори за следващ парламент. Тоест можем да очакваме избори в средата, края на април. От 27 март до 27 май трябва да бъдат насрочени. Могат да бъдат на 25 април, но могат да бъдат и на 21 май. Това ще разберем, когато излезе актът по насрочването. А кога трябва да бъдат насрочени изборите? Всъщност до 2 месеца след 26 март. В този срок до 60 дни. Т.е. съвсем не остава кратък период до края на този парламент. Остават близо 5 месеца. Същевременно всяко прекратяване пълномощието на парламента преди 26 март, дори да е на 10 март, ще доведе до предсрочни, а не до редовни избори. Освен, тук говорим вече за смяната на кабинет, освен ако изборите са за Велико народно събрание. Тъй като ако изборите са за Велико народно събрание, настоящото народно събрание остава докато бъде избрано Великото народно събрание. Тоест, то продължава дейността си. Това е в хипотезата, в която се случи мечтата на премиера да събере 160 гласа за онзи така меко казано скандален законопроект. Той беше обявил, че още на 2 ноември едва ли не в първия възможен момент, нали, възможен там според сроковете. 2 месеца след внасянето. Точно така, след внасянето на проекта. Беше на 2 септември, но вече не е възможна датата 2 ноември, защото изпратиха конституционния проект за експертиза в Европейската комисия за демокрация чрез право. Така наречената Венецианска комисия. Едва ли по-рано от средата, може би дори края на месец ноември, ще дойде отговор. Между другото, те дадаха становище и по беларуската конституция, проекта на Лукашенко, крайно отрицателно. Аз очаквам така по-меко казано, но подобно становище и по този проект. Всъщност беше изпратен там не толкова за съгласие и за получаване на потвърждение, колкото да се протакат нещата във времето, да се тупат топката. То се разбра, че е така, защото вчера председателката на така наречената конституционна комисия, в която трябва да се обсъжда проекта, дето я даде на Конституционния съд президента, заяви, че 2 февруари е крайния срок. Пък кога точно ще се решава, кога ще се търсят тия 160 гласа? От 2 до 5 месеца се изчаква. Ако борим 5 месеца, крайния възможен срок, наистина е 2 февруари. Моето лично предвиждане е, че гласуването ще стои непосредствено преди Коледа, преди депутатите да излезат в коледна ваканция или непосредствено след коледната ваканция, така че максимално да се скъси срока до 26 март. Сега тук интересно обаче какво става в хипотезата, ако не получи 160 гласа конституционния проект. Това де-факто е вод на недоверие към министър-председателя, защото той лично застана и предложи този проект. Не само това, ами насили депутатите от групата на ГЕРБ, а и не само, да го подпишат, за да събере в бунтовния ден 2 септември лелеяните 120 гласа. Би следвало, би било достойно, коректно, би било политически отговорно да си подаде оставката в деня, в който този проект бъде отхвърлен. Съответно, ако бъде приет, той вече направи изявление, че в момента, в който се свикат избори за Велико народно събрание, той си подава оставката. Той е същата теза е обратната, че той ще си подаде оставката само в случай, че бъде прият проект. Да, но казваме, ако не бъде проекта, който той предложи, това е личен вод на недоверие към министър-председателя. Вече при подаване оставка на министър-председателя се стига до завъртане на конституционната ролетка и тук нещата стават много интересни. Да. Между другото, там има едни законови процедури, които могат много да се проточат във времето. Те ще се проточат някъде около 1 месец, ако се спазват по 1 седмица възлагане на проучвателен мандат от президента. Ще възложи на най-голямата група. Тук идваме предложението на ДПС за експертния кабинет с мандат на ГЕРБ, премиер от ГЕРБ, но вице-премиер от опозицията, разбирайте, от БСП, който ще докара нещата до редовните избори. Ако все пак това не се осъществи, отива във втората по големина група БСП, която мислим нормално е, че ще откаже мандата. И тук вече идва ролята на президента. При третото възлагане той трябва да избере една от следващи парламентарни групи и забележете избора. ДПС, Воля или Обединените патриоти. Определено труден избор. И ако тази рулетка не мине,
тогава вече се отива на предсрочни избори, но според мен математиците на управляващите смятат до 26 март как да завъртят въпросната рулетка, ако се стигне до оставка. Защо, госпожо Минджова, според вас толкова драпат управляващите да стигнат, да го докарат до редовните избори? Защото всъщност те да ги направят. Да. Защото цялата работа е те да ги направят. А нещата, които тук се разсъждават в конституционен и законов смисъл, е известно, че за Борисов, който е узурпирал всички власти, нямат никакво значение. Вариантите ще подаде оставка, ако не събере 160 и така нататък са благопожелателни. Той може да прави всичко, защото си е постигнал един парламент, който е негова производна. Да не говорим, че е възможно и не само да няма предсрочни избори, но и редовните да се отместят във времето. Нали? Точно така. Ще въведат отново извънредно положение. В случай, тук трябва да се каже, че в случай на военно и извънредно положение, легислатурата, въпреки че е изтекал мандата, може да възкръсне, дори вече да се е саморазпуснал парламента в политически смисъл или да продължи дейността си удължаване на мандата до приключване на извънредното положение. Никой не знае какво ще се случи следващата година, но не мисли ситуацията, в която това правителство ще трябва да предприема нови подобни мерки. Една минута, за да ни кажете какво правим тогава. Протеста как се развива? Да, разчитам, че протеста извърши една изключително важна мисия. Съобщи на Европа в какво състояние се подвизава българската политическа класа. За първи път в Европа въпросът за корупцията се поставя от една държава, която до този момент не е създавала никакви проблеми. И аз смятам, че този морален въпрос, той няма нищо общо нито с проблемите на Полша, нито на Унгария. Този морален въпрос е нещото, което ще постави българския въпрос за политическа независимост, правова държава и справедливост на европейски дневен ред. Аз ще повторя това, което бях казала в едно от предишните предавания, че в момента България дава урок на Европа и не ние сме инфантилни, а в случая ние сме родителите, които учат децата си. Благодаря и на двама ви. Госпожо Инджова, не можете. Господин Величков. Бойко Борисов няма да изкара редовния си мандат. Но има голяма опасност... Завършваме с тази прогноза. Опасност да има друго правителство с друг премиер, за който дори не се сещаме, който да изкара мандата и да подготви една служебна победа на някого. Ще видим дали ще стане. Оставаме тук. Благодаря, госпожа Инджова, господин Величков. Това беше за днес. Утре в Алтернативата с вас ще бъде Генка Шикерова по темата COVID и политика.